Какво очаквах? Тази седмица, това, което стана с Караджов и Ивановски, и Виданов, аз съм изживявал толкова случаи и много добре ги познавам и двамата. И особено тези двамата са ми дават толкова възможност да стават големи футболисти, и то в ЦСКА, рожба на ЦСКА. И до такава степен познавам тази обстановка, плюс това, което винаги се е създавало, когато идват спорните отбори, Левски, ЦСКА, Литекс, ця новата група Разград. И от моя страна и старая се да показвам и на футболистите, и на моите колеги, и на ръководството да ги убедя, че всичко е спокойно за тази среща. Най-вече всички знаят от този случай, че заплатите футболистите си получават както трябва. Тренираме нормално, настроение има и очакваме една среща сериозна спрямо шампиона на България. Това е което може. Без колоча. Без колоча, Дарик Радев. Господин Пенев, вие споделяте ли мнението, че всичко е било заложено предварително? И кога разбрахте вие за това, което готвят Иван Караджов и Иван Ивановски? Ами за Караджов на обяд световна тренировка не се яви. Сутрешната програма, която имаме, закуска, беше на закуската, след закуската, при тренировката, дори от неговите колеги никой не споменават, че отсъства. Аз лично, целият щаб, който сме, погледнахме по списъка, правихме тренировката, за да може да видим колко е групата, и липсваше Караджов. Веднага разбрахме, че има някакво зареждане извън нашия стадион. Естествено, противници, вратар. Седмица го нямаше конкуренцията, другия вратар, не боли. И естествено, това може да го очакваме, а и вие, тези неща много пъти са се случвали. Противниците да взимат отношение спрямо даден отбор. И то ние сме сега преди бомбата. Сега колко е голяма бомбата, спокойствие, ще ви пуснем на решение да ви пуснем. Казвам ви на журналистите, на терена ще виждате тренировката, настроението. Не сме ги готвили за усмивки, а за работа и сериозна работа да се готвим за този матч, който ни предстои. Плюс това, трябва да знаете, че още преди матч с Левски имаме програма и обещание от наша страна на спортно-техническото ръководство към ръководството. Знаете, че винаги, когато има промени в спортно-техническото ръководство, треньори, има нов заряд, старите неща не трябва да се връщам. Аз съм бил през целия период и при старшия, предишния мой колега Милен, споделяли сме винаги трудните моменти в отбора. Не съм бил чужденец и много неща също съм ясни от този род, който Лис Симонович споделя. И сега да обясняваме за бомби, какви са голями, малки. Нима не познаваме в нашето българско първенство как върват някои неща. Към кой? Към Пенев за Нелсън и Платини, към Симонови за отговорността за трите мача. Ами тази седмица Платини 100% тренира. Нелсън не е на 100%, но е в групата и разчитаме на тях. Днес имаме последна тренировка, която ще видите след 10 минути. И разчитаме и на двамата. Те са в нашия отбор и ние разчитаме за тези срещи, които остават три, да бъдат пълноценни,
Друг е въпрос, когато играят слабо, естествено аз трябва да взема решение някакво, защото всичко на моята глава ще се пише. Александър, когато по спорта, господин Пенев, имам въпрос към вас. Това е много неуспешен матч с Политикс. Как ще се отрази на психиката по хора и ще намали ли шансовете за титла и за добро представяне? Първо, не мисля това да се случи. Целият колектив не мисли това да се случи. Но в футбол има и тези моменти, и тези случки. Но знаме, че има и други срещи, знаете, че колко точки сме пред Левски, искам да кажа. Не говоря за Разград. Може би повече въпроса, дали Левски ще ни настигне. Аз казвам, че няма да ни застигне. Има още две срещи. Кази и още една. Ама психиката на хора, как се отрази? А как ще отрази една победа? Равния матч във Враца, как се отрази? Бахта, наистина последно към господин Пенев. Господин да. Пенев, ако обичате честно, вие получавате ли си заплата? И с какво закъснение? Ами аз съм скоро старши треньор. В другите заповеди, които имам, получавам. Нямате закъснение, така? Преди месеци съм имал закъснение, но с последните месеци нямам закъснение.